Бака Митай. 3, 2, 1. Бака Митай, 子供なのね。夢を追って傷ついてそそが下手なクソに笑えない彼を見せた I love you もろくに言わない口下手でに僕よなのに長くとしてさよならは言えたのダメだねダメよダメなのよあなたが好きで好き好きでどれだけ強いよ叫んでも歪まない思い出がバカみたいОт Манети, чао! Съгласен съм. Още веднъж силни аплодисменти за Боби и Влади! Дами и господа, положението е такова, че в момента мога ви представя от моя ляво и мое дясно топ 4 биолозите на ПМГ. Уважаеми участници, сега е моментът, в който ще изберем топ 2. Добре дошли в последния ни кръг. Предпоследния, прощайте. Ще има два. Предпоследния ни кръг, в който ще изберем най-добрия червен и най-добрия син в днешната игра. Скъпи финалисти, всеки от вас сега ще получи една бяла дъска, един маркер и една гъба. Уау! Феноменално, нали? А какво ще трябва да напишете на тях? Най-вероятно ще отговаряте на някакви въпроси. И ако сте предположили така, сте напълно прави. Ще ви задам последователно 15 въпроса. Кратки. Да ми отговорите с една-две думи, число от такъв сорт. Ще ви ги задам последователно тези 15 въпроса. Всеки един от тях, верен отговор, ще ви носи точка. Правилата сложни ли са? Май не са. Ако при положение, че имаме равенство измежду вас или измежду вас в точките, ще играем дуспи. Но ако се наложи, тогава ще му мислим. А до тогава мисля, че можем да започнем сега. Първо, два въпроса за проверка. Окей? Чувате ли ме добре? Два въпроса за проверка. Тези не се броят. Как се нарича молекулата, основен носител на наследствеността? Няма нужда. Вие можете да пишете всеки път да триете. Не е проблем. В смисъл, трябва да ги показвате. Ако изпусна да ви го кажа. Изтри цялата дъска. Как се нарича молекулата носител на наследствеността? От вас се очаква да напишете ДНК. Така, това би ви донесло точка. Втори опит. Коя е най-голямата артерия в човешкото тяло? И това не се брои. Най-голямата артерия в човешкото тяло. Аорта, аорта. Аорта и тук. Аплодисменти за всички вас. По-силно, по-силно. Аплодисменти за топ 4. Така. Сега всички по 0. По 0.
Сега разбрахте ли как работи играта? Да няма грешки. Всичко точно? Окей. Значи започваме. Сега с официалните въпроси. Първи. Как се нарича деленето на соматичните клетки? Имате 10 секунди. Край, показвайте дъските. Митоза там, не знам. Митоза, верен отговор, митоза, аплодисменти. Готови за следващ въпрос? Той звучи така. Как се нарича течната част на кръвта? 10 секунди. Изтекоха. Показвайте. Плазма, кръвна плазма. Зачитат се всичките. Ти не знаеш пак. Няма проблем. Продължаваме. Добре, готови ли сме за трети въпрос? Третия въпрос звучи така. Коя е структурната единица на бъбрека? 10 секунди. Газ! Край на времето. Показвайте. Нефрон, не знам. Нефрон. Абсолютно вярно, нефрон. Точки. Въпрос. Кой газ поглъщат растенията при фотосинтеза? Поглъщат. 10 секунди. Край на времето. Покажете. CO2, въглероден диоксид, CO2, всички точки. Аплодисменти за всички. Въпрос номер 5 звучи последния начин. Коя жлеза произвежда хормона на растежа? Коя жлеза произвежда хормона на растежа? 10 секунди. Изтекоха, демонстрирайте. Той вече няма идея. Случва се. Хипофиза, щитовидна жлеза, в грешка си, точка тук и там. Така. Въпрос. Трите. Бързо. Гъс. Кой витамин липсва при заболяването скорбут? Скорбут. Кой витамин? Времето изтече. Покажете. Витамин С. Празно. Витамин С. Точки насам и натам. Как? Въпрос. Как се нарича съвкупността от всички гени на един индивид? Как се нарича съвкупността от всички гени на един индивид? 3 секунди. Край, показвайте. Генотип, геном. Чакай сега. Верен отговор, генотип. Точка назад. Генотип и тук. Тоест точка тук, точка там. Коя е най-голямата жлеза в човешкото тяло? 10 секунди. Най-голямата жлеза. Край, показвайте. Черен дроб. Той не знае. И черен дроб. Вярно. Черен дроб. Абсолютно верен отговор. Въпрос. Кой орган свързва майката и плода при бозайниците? Край на времето. Покажете. Плацента, не знае, плацента. Много си ни жален наистина. Ей, 7 клас. Така е. Ще изчака 5 години, ще я спечели. Но до тогава силни аплодисменти за него, той е в топ 4.
Аз задам въпрос номер 10. Как се нарича мускулът, разделящ гръдната от коремната кухина? Гръдна кухина, коремна кухина. Мускул. Не знаеш, случва се. Показвайте. Диафрагма, диафрагма. Празно, диафрагма. Точките летят, абсолютно вярно. 11-ти въпрос. Коя азотна база не се среща в ДНК, а само в РНК? Още 4 въпроса. Край, показвайте. Урацил, урацил. Не знае и урацил. Точки. Въпрос 12. Как се нарича процесът на удвояване на ДНК? Удвояване на ДНК. Една ДНК, две ДНК. ДНК. Не знаеш. Край на времето. Репликация, репликация. Не знаеш репликация. Репликация се казва. Ще го учиш в 9 клас. 13 въпрос. Още 3 въпроса. Колко хромозоми има в нормална човешка клетка? Газ. Стрели с някакво число. Кой знае? Може да оцелиш. Напиши число. Край, времето изтече. 46, 46, 2, 46. Близко, но поне се пробва, кой знае. Точки насам и натам. Кой хормон се отделя при стрес и опасност? Вие сте. Показвайте. Адреналин, кортизол. Не знам, адреналин. Верен отговор, адреналин. Кортизол също. Зачитаме ли кортизол? Жури. Кортизол. Журито заседава. Те ще решат дали ще пишат точката. През това време да ви задам въпрос номер 15. Последен въпрос. Как се нарича външната изява на генотипа? Зачита се кортизол. Време край. Показвайте. Фенотип, фенотип. Не знаеш фенотип. Добре. Така, затваряме линиите за гласуване. Определено имаме победители. Моля да дойдат сертификатите и ще представя от падащите. Идват ли сертификатите? Аплодисменти за отпадащият от червената страна на монетата Теодор Попов. Силни аплодисменти. Излиза в топ 4. Заповядай. И от другата страна силни аплодисменти за Виктор Дянков, нашия седмокласник. Така, уважаеми финалисти, още една музикална пауза. Заповядайте с мен да ви подготвим. Остава финалния кръг. Елате с мен. Заповядайте. Връщаме се след рекламите. Чао, чао! Добре сме. Три, две, едно, да. Do you have the time to listen to me whine about nothing and everything all at once? I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up.
I went to a shrink to analyze my dreams. She said it's like a sex that's bringing me down. I went to a whore. She said my life's a bore. So quit my wanting 'cause it's bringing her down. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mindless tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? I don't know. Grasping to control, so I better hold on. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? I just know. Никаква енергия в тази публика е. Дами и господа, аплодисменти за Борислав Христов. А сега аплодисменти за финалистките. Топ 2 в седмица на биологията 3. Сега, какво се случва? Имаме игра, наречена категории. Скъпи участници, настъпи момента, в който пред вас имаме едно предизвикателство, въз основа на което една от вас ще грабне победата. Цялото това нещо ще се случи по следния начин. Тук на екрана зад мен, точно сега ще се появят 16 категории. Огледайте ги много внимателно. Заповядайте, гледайте. Последователно ще си ги избирате. Като зад всяка се крие тема с описание, свързана с нея. Тоест, обяснявам малко на чист български език. Имате категория. Тя е завуелирана. В нея се крие истинската тема. Обаче нея ще я разберете чак когато отворите категорията. Сега да схванете реда. Първа от вас... Сега ме подседете, извинявайте, защото нямам слушалка да ми подскажат. Коя от вас поканих първо? Помните ли? На сцената днес. Тебе. Съгласна ли си? В такъв случай си с по-нисък вод и тя започва първа. Ти започваш първа. Това означава как се редувате. Първо ти си избираш категория на себе си. После избираш на нея. После нейния ред. Тя избира на себе си, тя избира на теб. Така се редуваме. Заповядай, избери си първата категория. Която искаш. Ще имаш 45 секунди да развиеш темата по какъвто начин искаш, която се крие вътре в нея. Хормонален баланс. Хормонален баланс, нека отворим. Някъде. Темата е функция на щитовидната жлеза. Ще имаш 45 секунди, които започват сега. Щитовидната жлеза се разполага пред гърдана. Говори си. Тя отделя хормони, които са свързани с обмяната на йод и на като е монотироксид, йод, хипофункция на тироксид при възрастните се нарича миксетем, а при детска възраст се нарича кретинизъм. Хиперфункция е тиреотоксикоза или лимфазетова болест. Хормон, който
Гълбче. А не, това беше. Времето ти изтече. Сега журито ще те оцени. Продължаваме сега. Трябва да избереш категория на своите съперници. Ето ти микрофон. Защото на нашия му свършиха батериите. Това е следващото време. Дай категориите. Избери си сега ти... ти избери на нея. Воден филм. Воден филтър. Нека отворим воден филтър. Темата ти е устройство и функция на бъбрека, на нефрона. 45 секунди започват сега. Бъбреците са основни органи на отделителната система. В тях се образува урината. Бъбреците имат дължина 12 см, ширина 6 см и дебелина 3 см. Обградени са от масна капсула. Разположени са на равнището на 12 гръден, първи, втори и полосен прешлен. Основна функционална и структурна единица на бъбреците е нефронът. Той се състои от малпигево телце и извито каналче. Малпигевото телце се състои от балманова капсула, която е двуслойна и изградена от епителни клетки и капилярно клапце гломерула. В нефрона се извършват процесите филтрация, обратно смукване и секреция. Браво! Като поръчка. Сега минаваме към теб. Ти трябва да избереш категория за нея. За себе си първо. Прощавайте, още се учи. Избери си категория за теб. Биохимия. Биохимия, да отворим. Темата ти е ролята на ензимите като катализатори в организма. Имаш 45 секунди отново. Почват сега. Ензимите са биологични катализатори, които променят скоростта на химичната реакция. Те се състоят от регулаторен център, който се нарича алостеричен център, и активен център, в който се свързва субстрата. Приликите между ензимите и химичните катализатори са, че променят скоростта на химичната реакция. В края на реакцията остават количествено и качествено непроменени. И че действат в малки количества. Това, което е специфично за тях е, че са силно зависими от субстрата и реакциите, които повлияват. Има алостерично инхибиране, активиране. Край. Аплодисменти. Отново. Много добре развита тема, лично според мен. Сега имаш важната задача да избереш тема на нея. Микронападатели. Как нападатели? Така, темата ти е устройство на бактериалната клетка. Имаш 45 секунди и ти почват сега. Бактериалната клетка е вид прокариотна клетка, като бактериите могат да имат различна форма, спираловидна, на кълбо, кълбовидните се наричат коки. Като прокариотна клетка те са изградени от клетъчна стена, наследственото им вещество се нарича нуклеоид и представлява една голяма кръгова ДНК молекула. Могат да имат и по-малки, също кръгови ДНК молекули, плазмиди. Над клетъчната стена могат да имат допълнителна обвивка клетъчна стена, която е изградена от специфичен вид полизахариди. Тя придава форма на клетката, плазмидите... Взимам ти думата. Времето изтече. Живи и здрави. Аплодисменти. Сега ти трябва да си избереш категория на теб. На себе си. Да сме граматически коректни. Сърдечен ритъм. Сърдечен ритъм. Да отворим. Сърдечен ритъм, тема автономията на сърцето и сърдечният цикъл. 45 секунди започват сега. Автоматията на сърцето е свойство на сърцето да извършва ритмични съкращения, отпускания, породени от импулси в самото сърце, по-скоро в дясното предсърдие, в стената на дясното предсърдие на сърцето. Това свойство се извършва от възбудно-проводната система на сърцето, която съдържа нишки на Пуркине, мрежа на Хис, как клетките в стената на дясното предсърдие. 10 секунди. Това не е автоматията. Сърдечният цикъл представлява
последователните ритмични движения отпускания на... Каквото и да представлява, Да. остава за някога друг път. Аплодисменти пак. Сега, мисля, че ти сега трябва да избереш на нея. Подсказвай ми, защото няма кой да ми подсказва в ухото. Екопирамида. Екопирамида. Само скоба отварям преди това. Явно е след това. Кръговрат на веществата и хранителни вериги. 45 секунди, пробвай се, да, ама сега. Добре. И аз така мисля. Добре. Хранителните вериги започват с продуценти. Това са организми, които произвеждат органични вещества от неорганични. След това следват консументи, които приемат готовите органични вещества, произведени от продуцентите. Накрая следват редуценти, които разграждат органичните... Говори си. Разграждат органичните вещества до неорганични, до минерални соли и така се затваря кръговрата на веществата. Да. За толкова бари, толкова. Аплодисменти. Сега, отварям скобата. Отваряме до 10 категории. Тоест, като стигнем 10-та категория, играта приключва. Няма да отворим всички 16. Тук сме отворили 6, а сега идва редът ти да си избереш на себе си. 7-та. Стреляй. Нервна магистрала. Нервна магистрала, да я отворим сега. Темата ти е устройство на неврона и предаване на нервен импулс. Заповядай 45 секунди сега. Неврона се състои от тяло сома и дендрити, които получават нервните импулси. Аксон, който предава нервния импулс. Аксонът е обграден от миелинова обвивка, която се образува от шванови клетки. Миелиновата обвивка благоприятства по-бързото предаване на импулсите. Механизма на предаване на нервните импулси се осъществява чрез синапси, които могат да бъдат електричен и химичен синапс. Електричният синапс се осъществява чрез конексони, химичният чрез невромедиатор. Синапсите се осъществяват между неврон и неврон, нервна и мускулна клетка и нервна и жлезиста клетка, при което се отделя невромедиатор в синаптичната цепка и се поема специални рецептори на постсинаптичната мембрана. Супер! Браво! Аплодисменти! Сега избери тема на нея.